Prime Time продължава с поглед към Европа. Какви ангажименти е поемала България за присъединяването в Шенген по въздух и вода и какви са очакванията за предстоящите европейски избори? По тези и още важни теми за страната ни разговаря кореспондентът ни Йорданка Костадинова с евродепутата от ГЕРБ НП Емил Радев. Покрай приемането на България и Румъния в Шенген, така се натрупаха много фалшиви новини, как едва ли не и българското и румънското правителство са съгласили да приемат от Австрия хиляди мигранти. И това е една абсолютно фалшива новина, защото в споразумението ясно е написано, че ние трябва да прилагаме Дъблинския регламент. Дъблинския регламент е действащо законодателство на Европейския съюз, което все едно ние казваме, да, ние се съгласяваме да прилагаме действащия закон. Дъблинския регламент, за съжаление, не работи от повече от 10 години вече след приемането му. И ние виждаме, че статистиката за миналата година е 213 човека върнати от Австрия на България, съгласно този регламент. Някой ще каже, да, но сега едва ли не ще ни върнат всичките деца влизали в последните 10 години през България. Не е така. И ако някой е чел Дъблинския регламент, тези, които ги говорят тези неща, според мен въобще и нямат представа от Дъблинския регламент и от законодателството на Европейския съюз. В същия този Дъблински регламент първо пише, че в рамките на 12 месеца могат да се изисква обратно връщане от момента, в който е поискана молба за убежище в България, например, и този човек е отишъл оттам нататък в Австрия. Нямам пример с Австрия, защото това е действаща ситуация, където виждат проблем много хора. Оттам нататък, ако, например, е поискал убежище първо в България, подлежи на връщане от друга европейска държава членка, но ако той е живял този имигрант там 5 месеца, веднага, според същия този регламент, държавата членка, в която е живял последните 5 месеца, поема отговорността за него. Не могат да ни го върнат. Ако е нелегално преминал и не е поискал право на убежище в България, само го хванат в Австрия и твърди, че е минал през България, но няма доказателства, защото там се казва така наречените косвени доказателства. В рамките на 2 до 3 месеца, зависимост какъв е случай, дали е регистриран в Евродак или не, могат да поискат австрийците връщането му в България, но българските власти, ако приемат, че няма достатъчно доказателства, че този човек е преминал през България, могат съвсем нормално да отхвърлят искането и да не го приемат. Така че няма абсолютно никакво утежнение спрямо до сега действащите условия за приемане на мигранти обратно. Напротив, пак казах, там пише, да, ние ще изпълняваме това, което е като законодателство. 213 човека миналата година, аз не мисля, че тази година те ще са повече. Въпреки всичко, хубавата новина е, че тук в последните дни на предходната година Съвета и парламента успя да се споразумее по пакета за миграция. Новия пакет, новия пакт за миграция, който включва 5 законодателни акта, които бяха предложени още от есента на 2020 година от Европейската комисия и които дават много по-големи правомощия и много по-добри механизми за справяне с нелегалната миграция. Защото спрямо тези законодателни актове, от тук нататък, примерно икономически мигранти, идващи от Пакистан, Индия, Тунис и други държави, които нямат право на статут на бежанци, от тук нататък те ще се спират още на границата, ще бъдат настанявани в центрове от затворен тип, ще има нова бърза процедура в рамките на 12 седмици, и тези хора, ако им бъде отказан статут на беженец, няма да се движат свободно из държавата членка, из България или из целия Европейски съюз, а ще бъдат задържани и ще бъдат много бързо връщани в трети държави, от които идват. Ще се дават още пари за охраната на външните граници, ще се събират пълни биометрични данни, така че ако, примерно, в една държава членка е отказано на дадения мигрант статут на беженец, да не може да отиде в следваща държава членка и оттам наново да иска статут на беженец. Имаме случаи по 3-4 държави се опитват тези хора, след като им бъде отказано
да получат такъв статут, ами ще бъдат засечени по биометричните данни. Също така хора, които представляват опасност за здравеопазването, за сигурността, има съмнение, че са участвали в терористични организации, ще бъдат задържани и много по-бързо връщани от там, откъдето идват, така че да не представляват опасност за гражданите на Европейския съюз. И всичко това се успяха да се договорят държавите членки с Европейския парламент и ние много се надяваме, че гласуванията ще бъдат до края на този мандат, така че да имаме едни много по-силни механизми за борба с нелегалната миграция. Още повече, аз се надявам, че тук ще мине без проблеми гласуването, въпреки че зелените и крайно левите вече заявиха, че са против новия пакт за миграция, защото знаем, че те, ако можем да отворим границите и да ги приемаме свободно всички, защото са уязвими по някакъв начин, това е тяхната политика. Слава Богу, тук в Европейския парламент все още има разумно мислещо мнозинство, за което нелегалната миграция е огромен проблем. И виждаме, че минават законодателните текстове, които затягат режима и дават много повече инструменти за борба с тази миграция на ниво Европейски съюз. Разбира се, хубавото е на пакта за новия пакт за миграция, че дава и възможност на държавите членки да приемат законодателство, което е още по-консервативно спрямо мигрантите. И, например, Франция така преди месец прие законодателство, което ограничава свободното приемане на членове на семейството, защото до тук, когато един от член на семейството е в дадената държава членка, обикновено имаше възможност да докара свободно и другите членове на семейството, а също така се задегна и режима за отпускане на социални помощи. А ние знаем, че икономическите мигранти се движат главно към държавите членки от Западна Европа и скандинавските държави, защото могат да получават доста големи социални помощи от държавите. Затова и може би страните от Източна Европа не са така засегнати от миграцията, защото ние сме транзитни държави и имаме много консервативна политика по отпускане на социалните помощи на чужденци и на мигранти. И не сме по този начин и притегателен обект за нелегалната миграция. Между прочим, даже от Австрия, аз мисля, че от тези 213 човека, които са ни върнали миналата година, едва ли и 13 са на територията на България, защото практиката показва, че в момента, който ги върнат, те отново потеглят за Западна Европа. Ако са малко по-умни, отиват в друга държава членка, не тази, която ги е върнала, но не остават в България. Бих искала да коментирате и темата за нарастващото крайно дясно движение в Европа. Това ще ослаби ли Европейския съюз? Предстоят европейски избори. Как ще коментирате този въпрос? Виждаме, че в доста държави членки се засилва как крайно дясното. И то се засилва благодарение и на темата за миграцията. И това са обикновено държави на първа линия, като Италия, виждаме и че във Франция. Държави, които са потърпевши от нелегалната миграция. Но аз не смятам, че крайно десните все пак ще имат такъв голям скок, защото виждаме, че държави, където крайно десни партии управляват, не се намери решение с миграцията и този проблем не се решава от една единствена държава членка. Виждаме, че ако искаме да се справим с този огромен проблем за Европейския съюз, трябва да имаме добро законодателство на ниво Европейски съюз. Свободното движение все пак е един от стълбовете на съществуване на Европейския съюз. Ние не може да го ограничаваме. Така че тук решението е затягане на външния контрол на контрола по външните граници. Именно тук и България играе много важна роля. Пазим една от най-тежките външни граници на Европейския съюз, тази с Турция. И по пътя на огромни мигрантски потоци, да не говорим, че имаме 5 милиона в Турция, които са още от войната в Сирия там и се стремят и те да влязат в Европа. Така че колкото по-добре затегнем контрола по външните граници, толкова по-ще спасим и ще лишим от притеснение европейските граждани от цялата тази мигрантска вълна. И това е решението. Това, което крайно десните се опитват да направят като решение, за дадено законодателство само в една държава членка, се вижда, че не работи. Трябва ни общ подход,
трябва да направим абсолютно непропускливи външните европейски граници и по този начин и с рестриктивно законодателство спрямо икономическите мигранти да успеем да ограничим притока на нелегални мигранти към Европейския съюз. И един въпрос относно личния фалит. Как ще коментирате тази тема? Има ли движение по нея? Вие имате отношение, смятам, към този въпрос. Ами аз винаги се притеснявам да коментирам тази тема, защото България остана единствената държава членка в Европейския съюз, която няма процедура за личен фалит. И вечните длъжници България все още съществуват. Страни като Съединените американски щати, Русия, Бразилия, всички европейски държави членки останали имат такова законодателство. Ние обаче не знам по какви причини все още нямаме закон за личния фалит. Видяхме, че се отложи и прилагането на абсолютната давност по закона за задълженията и договорите за физически лица за 2029 година чак. Така че все още в България единствената държава в Европейския съюз, която можеш да продължиш да дължиш след 20, след 30 години и даже след смъртта ти, твоите наследници да продължат да бъдат притеснявани от колектори и от кредитори, въпреки че даже може и да не знаят, че този дълг е поет от техните майки и техните бащи. И на практика това вади в сивата икономика огромен брой български граждани. Хора, които, пак казах, с години наред, не само, че не могат да изплатят дълговете си, но те са станали в пъти по-големи, защото най-малкото, че е на законова лихва, която се трупа и дълга за 10 години става троен някой път. Да не говорим за наказателните лихви, да не говорим за разноските, които са по изпълнителните производства и така нататък. И крайно време е българският парламент да приеме този закон. Видяхме, че имахме вкаран един проект, който зацикли в българския парламент, но той беше, за съжаление, и недобре изпипан, така че вместо да решава проблеми, като че ли той повече ще създаде проблеми, трябва да имаме качествено законодателство и трябва най-после да дадем на българските граждани, над 600 000 български семейства, да започнат по нов начин своята икономика и да започнат наново своя живот, защото тези хора стоят в сивата икономика, не работят на трудови доходи, не смеят да получат никакви средства реално, не си плащат осигуровки, данъци и за тях на практика това е един ад, който продължава десетки години някой път. Може ли Европа да ни помогне в разрешаването на този казус? Ние се опитахме да вкараме задължителни разпоредби в директивата. Там имаше само, за съжаление, не задължително, а призив всички държави членки да въведат механизма на личния фалит. Продължаваме. С директивата въведохме възможности за личен фалит за хората, които, например, са свободните професии, които упражняват някаква търговска дейност. И надявам се, че ако ни приемем законодателство в България, през следващия мандат, тук в Европейския парламент, ще искаме и предложение на комисията, което задължително да вкара такава възможност за въвеждане в законодателството чрез директива. Но това не е проблем за моите европейски колеги, защото те не могат да повярват, че в България няма такъв механизъм. Пак казах, във всяка една държава членка има възможност по някакъв начин след даден период или след дадена процедура, като не можеш да си плащаш задълженията, да започнеш на чисто. Единствено България няма и затова за моите колеги това не е проблем, нали? Защото в техните държави това е уредено от дълги години. Така че ще използваме всички инструменти, ако българското законодателство в най-скоро време няма такава процедура и няма такъв прият закон, да го прекараме през европейско законодателство и тогава вече българската държава ще има задължение да го въведе. Благодаря ви много. Благодаря и аз.